Здравейте, аз съм Mark1000, тук като мен пак е The Monkey Assassin или и Monkey Assassin и играем пак Hide and Seek и той къде си бе? Ете, пред мен си. Чак сега ям чипса, който купих от миналия път. Да, и чек, аз къде се скрия? Знам. Пак, оцелях! За малко. Чек. Абе, къде? Идеално. Тук е идеалното местенце. 5, 4, 3, 2, 1. Така. Окей. Той ще ме изяде, бе. Майко мила, ти къде си? Страх ме, брат! Айде! О май гад! Чек! Тук е стаковер! Ти видя ли къде съм аз? Да. Ама ти беше... Верно ли? Жали си ти, бе! Аз бях ей там. Его е. А ти трябва да видиш на миналия клип, че как то правих като теб те нямаше. И да видиш какво имаше успално, човеко. Аз помисля да хапна грозде. А твой чип с какво е? Шунка и... с шунка. И с мед. Омага! What the fuck? Умно, най-умно. Добре ли съм се скрил? Да, няма никой, спокойно. Идва един! Айде! Чумра! What the fuck? Shit, нига! Изгуби го! Една минута ще оцеле. Shit! Нига! Какво каза? Shit! Зад мене! Shit, отдолу има хора! Майко! Мали, беги! Абе, самоубий се! Любов моя! Браво, Иван. Get nothing! Омага тук някакъв стреля. Аре, останало е един от нас. Кой каза У? Не знам, отивам си сипа чай. О, ти! I love you. No. Аре, умри! Който и сипа. Айде. Ха-ха! Бак ти бъде. Иване, погледни къде гледам и аз. Е там. Мама! Нали? Къде? Виж отдолу, виж там, виж там. Виждаш ли го? Да, виждаш ли го, бата? А виж там също. Да, и там го има. Его е там. Гледай го. Искам... За тебе искам... Гледай сега какво става. Искам мир! Мир! Бам шакалака! Мир! Let the games begin! Как си кода на... Опа, подпалих столче. Да, и то беше... First Blood беше твой. Видях още едно. Тук не има нещо нередно, опа. Тук нещо нередно има ли? Ня. Тук всичко е наред. Тук също е наред всичко. Някакви столчета, молчета.
Горе няма нищо. Нито диспенсър here. Put dispenser here. Oh shit, книги. Shit, книги. Кай ги обичате книги, имате? Не, жив съм, майко. Какво стана? Чак да умра. Как? Чак да падна в дупка. Пейте. Опа, намерих още нещо. Какво? Количка Майнкарт. Ама то става трима, бе. Да, трима. Аз съм избил половината общо взето. Аз съм... не съм мъртъв. Я. О! Ой. Я. О. You get nothing! Къде са тези бастунджи? Бастунджиите са навсякъде бастунджи. Бастунджиите... Help! О, yes. Чувам, че някой беше запален. Какво? Отивам да наблюдавам! Отивам при моите хора. Аз съм мъртъв. Какво? Що умря? Ще отпадна. Я! Mission ends in 10 seconds. Так. Аре, вой. Вот. Иване, пак съм такова. Ти какво си? Чакай. Това? Аз не знам. Аз съм стълби! Това е много прецакващо. Това е много прецакващо си стълби, човек. Mission begins in 30 seconds. Астра. Къде да се скрия да му си не бъде? Чек стълби, не знам къде се скрият. Аз знам къде да се скрия. Не помня добре пътя. Аз Mission помня. begins in 10 seconds. Control point. 4, 3, 2, 1. The games begin. First blood. Пак трябва да бягам. Така. Мисля, че знам къде мога да се скрия. Ама някакъв за тук се пише Wolverine. Добраво. Видях. Fire! Дай, човек. Чек стълби, къде да се скрият? Имаше още едни стълби, къде сте? Но ето са. Какво? Сигурно са мъртви. Горките стълби, горките. Вау. Че трябва да го видиш то къде се скрил. Така, Варелчо. Спектри. Варелчо, има един. Гледай. Бахме фри. Айде. Варелчо. То Варел или умира, или не. Или умира, или не. Или умира. Айде. Wolverine! Умира! Why Wolverine? Какво? Колко минути ли е станал клипа? Колко ли е минути е станал клипа? 60 seconds. Аре, и това беше от нас и чао! Кажи чао! Кажи чао! Кажи чао! Аре, чао!